Проект за интегриран столичен градски транспорт се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. С подкрепата на европейски средства се развива и подобрява транспортната система и обществения транспорт в София. Столична община реализира проект за интегриран столичен градски транспорт, чиято задача е ефективно и устойчиво да развие и подобри услугата градски транспорт в София, така че да има оптимизиран превоз, повече възможности и по-добри условия за придвижване с обществения транспорт на територията на Столична община и респективно увеличаване на дела на ползвателите на услугите на столичния транспорт. Основната цел на проекта за интегриран столичен градски транспорт е да се подобри услугата, която предлага столичния градски транспорт. Затова са необходими мерки, свързани с основни ремонти на инфраструктурата, изграждане на повече интелигентни кръстовища, чрез които ще се намалят задръстванията в града. При проекта за интегриран столичен градски транспорт, Столична община инсталира нови 1020 електронни информационни табла на спирките на градския транспорт. Целта е подобряване на възможностите за навременна информираност на пътниците за движението на градския транспорт в реално време. Информацията за пристигането на превозното средство на дадена спирка се визуализира и съобщава гласово от електронните информационни табла, каквато е европейската практика. Гласовото оповестяване за пристигане на превозното средство е съобразено с хората с зрителни затруднения. Решенията, въведени с проекта за интегриран столичен градски транспорт, подобряват мобилността, създават средата на интелигентните, умни градове. Друг много важен компонент от проекта е доставката и инсталирането на ITS оборудване – интелигентна система за управление на движението. В момента се въвежда интелигентна система за управление на трафика. Този компонент ще осигури приоритет на 80% от превозните средства на обществения транспорт, които преминават през 20 от най-натоварените регулирани кръстовища. Компонентът интелигентна система за управление на движението включва доставка и монтаж на оборудване за 20 от най-натоварените кръстовища в града, както и за 750 превозни средства на градския транспорт. Чрез интелигентната система за управление на трафика, превозните средства на градския транспорт ще подобрят придвижването си и ще спазват предвиденото им разписание, без да натрупват закъснения. С нея се очаква да се намали времето за пътуване на градския транспорт до 15%, да намалеят опашките на всеки вход ръкав на кръстовище до 35%, да се увеличи средната скорост на всяко кръстовище до 15%. Реализирането на проекта за интегриран столичен градски транспорт води до изграждането на по-устойчива и балансирана транспортна система и по този начин допринася за намаляването на вредното въздействие на транспорта върху околната среда. Използването на по-екологични видове транспорт и въвеждането на интелигентни решения, което е приоритет в проекта за интегриран столичен градски транспорт, подобрява качеството на въздуха и средата на живот. Проект за интегриран столичен градски транспорт се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.